тук сложиш 10 см плоча и 5 см настилка. От тук насам. Айде, 10 см колко са? 4 мм. Ми дай да го бъде. Знаеш, че е толкова широк балкон? Толкова измери. От тук до тук? Тук до тук, да, и след още толкова. За това отзад. Това отзад е в перспектива, тук режем. Мисля... Значи е до тук толкова. Сложиш му. 80 см. 1,6. На 2 е 3,2. Тук е 4,4. И 10 см, примерно, ти е стеничката, 4 мм. Айде пусни тази стеничка, като намерение. И надолу. Колко е висока вратата долу? Значи нанеси я. От настилката. От настилката. Не е тук. Да, ама не чертай си настилката първо. И през вратата. От настилката нагоре 2 метра са 8 см. До балкона. Айде 10 см дебелина на плочата на пода на този съндък. Знаете, как дележки утре упражнения има ли? Да. Има. Имате учебна програма, бе, що ме питате мен, бе, аз да не съм канцелария на архитектурен факултет. Що ме питате глупости? Така. Това сега е? Това сега е този съндък под балкона, който подпира тази стеничка. Това чудо е, тук ще имаш бетонен пояс, който ти носи балкона. От тук нагоре. Имаме и тук ли, да. Те са чак догоре. Обаче, от тук насам имаме тази дълбочинка, прозорец, врата и този ръб. Айде, мери ги нанасили. Какво правиш? Защо ми просто да се премести? Че ми се качите на врата. Вихрен ще ви ги даде вътре. Заповядай. Чек се, какво направи? Нали е нещо да обучено? Нещо не ми прилича на същото. Му от разреза. Извиня. Грешка моя. Айде нанеси по-нататък и тия неща. Нанеси ги всички тия. Прозореца. Не. Откъде го нанасиш? Отвътре ще стана вътре. Отвътре ще края стана. Нали си нанесъл от тук до тук това? Прозореца, защо го нанасиш пак от разреза навътре? Не, трябва от от тази точка. От тази точка? Защо е по-малък прозорец, отколкото е тук? Айде сега вратата. Тя пък Колкото прозорец. Така. Ай сега нанеси това. От тук до тук го нанеси колко е.
Айде вътре си нанеси тая дебелина и тая. Това е 50, това е 25. Така беше купено просто изглеждение. 1 сантиметър и половин сантиметър. Между това. Между това от тук насам 1 сантиметър, от тук половин. Само не ми е останало. Ай сега, всичко това е дистанционната точка. Дали да се подостриш? Малко да. Не ми просветва. Къде ми големия триъгълник? Казах ви следващата седмица. Добре. То ще е по-следващо. Изчезнете. Казах изчезнете. Очевидно, да. Оп, не там ми трябва, не ми трябва, аз ще видя, че си го свързал с дето. Айде всяка една от тия точки. В смисъл така, като Оп. цветна мукавая. Не мукавая. Трябваше да погледаш, защото не няма. Ай, всяка една от тия точки е по тая. Какво случи с този? Разходих се. Не съм аз.